Тема с продължение. Ще бъдат ли изселени принудително ромските семейства с малки деца след проверката на BTV в района? Крайният срок вече изтече. Включваме Маргарита Стефанова на живо от Враца, за да разберем къде ще бъдат подслонени хората, заплашени да останат на улицата в студа. Марги, здравей! Здравейте, това е казармата, бившата казарма, която предстои да бъде съборена. Това трябваше да се случи на 25 октомври. След намесата на медиите, разрушаването беше стопирано, но то е насрочено за утре и тези хора, 12 семейства с 31 деца, продължават да твърдят, че остават на улицата. Северин, това така ли е? Защо все още не сте се изнесли от общината и от закрила на детето? Твърдят, че някой от вас имат домове, имат къде да отидат. Ако наистина имаше къде да отидем, до сега сме го направили, нямаше да стоиме тук и да мизерстваме в тази сграда. Ако е имало къде да отидем, но няма къде да отидем и затова продължаваме да стоим тук. От кога вие знаете, че тази сграда подлежи на събаряне? От общината твърдят, че експертното решение за това е от повече от година и ви предупреждават, че трябва да се изнесете, но вие използвате децата си като мотив за това да останете тук. Няма такива работи на 21-ви е първото предупреждение за събаряне на сградата. Това е. Това е преди две седмици. Преди това не е имало други предупреждения за събаряне или за изнасяне от тук. Първите разпореждания кога ви бяха връчени? На 21-ви. На 21 октомври? Да. За 4 дни трябваше да се изнесете? Да, 21-ви не ги връчиха, за 24-ти не трябвало да има никой, защото на 25-ти сградата трябвало да бъде съборена. Има ли някой от вас къде да отидат? Аз няма къде да отида. Имам 3 деца, няма къде да отида. Аз ако имам къде да отида, аз няма деца да отида в мисерите с децата си. Нека да чуем какво казаха институциите след наместа на медиите. Започна да се търси решение за евентуално настаняване поне на част от хората. Намесиха се и ромски организации с много тежки думи. Намеси се и омбудсманът. Чуйте. Когато случаят придоби гласност, с него се ангажира националният омбудсман. Диана Ковачева акцентира върху факта, че липсва яснота дали едновременно с принудителното изселване на семействата е помислено за алтернативното им жилищно настаняване. Доцент Ковачева напомни, че институциите на местно ниво са длъжни да направят това, след като процедурата касае права и интереси на деца. Децата посещават училище на територията на общината. В такъв случай, евентуалното им изселване би създало опасност за отпадането им от образователната система и риск те трайно да останат без достъп до образование, до здравеопазване и до социални услуги. Събарянето на сградата е отсрочено за 5 ноември. Търси се решение, поясни кметът на Враца. На онези, които са регистрирани във Враца и имат нужда наистина отговарят на условията на настаняване, ние ще съдействаме, разбира се. Кратковременно, до 6 месеца, докато намерят решение на своите социално-битови проблеми. И според градоначалника, и според областния управител на област Враца, оставането на хората в бившата казарма застрашава живота им, а извеждането ставало сега, тъй като сега са отпуснати пари за събарянето и от страна на държавата. Има конструктивно становище, че носещите елементи, преградните стени са разрушени, вие много добре знаете, и при една евентуална буря или стихия няма да издържат и сградата ще се разруши, което поставя под риск вашия живот и на вашите деца. Защото ако стане, това ще бъде трагедия за всички нас. Кметът Каменов коментира още, че в продължение на година и половина са провеждани многократни срещи с обитателите на опасната сграда, но те отказвали да я напуснат. Една част от тези живущи са проблемни. Извеждани са от общински жилища преди години заради периодично и трайно неплащане на найеми и на задължения. Хубаво е да помислят и да дадат отговор на въпроса защо позволяват да живеят така при положение, че голяма част от тях взимат немалко социални помощи заради това, че децата им са с такива телкови решения. Друг е въпрос е колко те са реални. И реално погледнат тези хора не са лишени от приходи. Въпросът е, че е много лесно да живееш някъде, където не плащаш нищо, да правиш компромиси с бъдещето на своите деца, което според мен е престъпна безотговорност. Част от семействата ще бъдат настанени в общински жилища, но бройката за сега не е ясна. Не за всички ще има подслон. Онези от обитателите, които имат имущество или са регистрирани другаде, ще бъдат насочени там, което според потърпевшите не е решение. Срещу действията на местната власт се обяви бившия депутат, адвокат Тома Томов. Отсред зима, само че не е паднал снега, да изкара 30 деца не на улицата, а в гората. Кажете ми в коя държава, вие ми кажете,
Къде е възможно това да стане? Представете си тия хора сега да заболеят от пандемията, от ковида. На улицата, гората, на пътя. За мен това е геноцид. Томов се закани да сезира главния прокурор и европейския Лаура Кьовеши. Така, според местната власт, само тези, които са с регистрация на територията на Враца и които отговарят на условията за настаняване, защото много от вас са били настанявани в общински жилища, но не са си плащали наемите. Такива хора няма да бъдат настанявани, само хора, които отговарят на условията. Вие приемате ли този довод? Нека да попитам Мария. Значи, по принцип, имаше един въпрос, който така беше към тях, че те са били назначавани на работа в бюрото по труда. Искам да попитам общината как са били назначавани в бюрото по труда, след като повечето от тук нямат лични карти и нямат адресни регистрации. Вие нямате дори адресна регистрация? Някои от тук, да, нямат. Нямат адрес, нямат лични карти. Искам да попитам как са били назначавани на работа и какви доходи получават. Получавате добри доходи, получавате помощи, твърдят от местната власт? Не. Значи ви сега, аз получавам доход, но получавам доход, защото имам дете болно, 80% с телок, порок на сърцето, но никога не съм била настанявана в общинско жилище. Доколкото разбирам, някои от вас притежавате плазми, като разговарях с местната власт, скъпи коли, но пък не искате да отидете да живеете под наем, като всички други хора, които освен права знаят, че имат и задължение. Ако искате, може да влезете вътре, за да видите какво разполагаме. Ние не криеме нищо, влезте вътре, снимайте да видите какъв багаж имаме и какви телевизорчети имаме, такива те от някои ще набавяме от времето, където са. Вашия призив? На мен ми не е дадено специално общинско жилище. Не получавам доход от социала. Така че... Оставате на улицата? Да, на улицата оставам. Да, тук и наистина има и възрастни хора, които твърдят, че няма къде да отидат. В 10 часа ще има среща между областния управител и кмета на Враца. Доколкото разбрах, ще бъдат поканени и медиите, но към момента една голяма част от тях нямат официални покани. Ще видим какво ще се случи и колко души, колко семейства ще бъдат настанени някъде. Маргарита, благодаря ти. Със сигурност трябва да се намери трайно и категорично решение на този проблем. Да останат някой друг ден повече в тази сграда е временно решение. Със сигурност хигиенно-битовите условия, в които живеят, не трябва да бъдат такива, каквито виждаме за пореден път в ефира на BTV.